Здравейте, аз съм Петър от BG Наука и искам да ви кажа, че ние от BG Наука имаме нужда от вашата помощ. За съжаление, няколко събития се отмениха, които щяха да ни дадат финансова свобода, която да дишаме поне известно време, но предвид обстоятелствата тези неща не се случиха. Също така, защото се фокусирахме върху безплатното съдържание още от началото на годината, онлайн магазина ни намаляваха поръчките, а март месец буквално почти няма никакви. Затова имаме наистина нужда да ни подкрепите. Ако вярвате в нашата кауза, ако харесвате съдържанието, което публикуваме, подкастите, влоговете, ако харесвате списанието, което правим и цялото съдържание, което публикуваме, вярвам, че ще ви е интересно да видите последния брой в PDF и, разбира се, възможността да вземете абонамент за списанието. Вижте повече долу и вярвам, че тази общност от хора, които вярват в науката и искат да знаят и са любопитни, е бъдещето. Благодаря ви!